Николай Кирилов, след загубата от Ботев Враца, господин Кирилов, първо коментарът ви за този матч? Ми е ужасно второ по време на двубоя. Една принудителна смяна, която се наложи да направим на полувремето, тъй като Педро имаше мускулен проблем както през седмицата, така и на полувремето. Просто крайната защита започна да изглежда по ужасен начин. Такива голове пред центъра на терена, просто в юношеските групи не се допускат, но футбол е игра на грешки. За жалост дебнахме се двата отбора, ние направихме първа грешка. По-лошото беше, че точно след 2 минути втора абсолютно елементарна грешка през центъра на терена. Но сега трябва да мислим за следващия двубой с Гъстенец и Кала. Трябва да се направим необходимите изводи и мислим на секундата за следващия двубой, защото всяка една точка е важна от тук нататък. Като че ли се получава, че Берел редува силни с по-слаби игри, така ли го виждате вие, на какво го отдавате това непостоянство? Чисто спорт технически като обяснение е доста трудно да се направи, тъй като за първи път ми се случва така да няма поредица от добри, когато има добър резултат, да има поредица от добри изяви. Но няма време за такива изводи в момента. Мислим за следващия двубой, защото трябва да трупаме още малко точки, за да може да запазим елитния статут. Освен Педро, знам, че имаме и, така, и други хора с здравословни проблеми. Как виждате матч с Спартак Варна до тогава? Времето е много кратко, нямам представа. Утре почваме да мислим как да ги възстановим по най-бързия начин, за да може. Днес като направих и няколко ротации, за да може да има свеж в състава. Ще мислим от утре, като видим какво е състоянието на Педро основно. Благодаря.